започнем първо с Аргания БГ. Представител на Аргания БГ да дойде при нас. Имаме две страхотни награди. Това са биомасла от кимион и арганово масло. Здравейте, Влада! Ние сме много доволни от вашите продукти. Ние сме много доволни от вашите продукти, изключително през всички тези 3 години. Така. Влада, между другото, една от първите ми клиентки, когато карах още поръчките сама, тя ми поръчваше нещата и аз бях толкова щастлива. Някой поръчва моите неща. Ето тя е. Така, първата награда ще изтеглим биомасло от кимион. Влада, заповядай да изтегляш победител за тази награда. Светослава Цонева. Честитите на Светослава, тя печели тази награда. Така, втората награда е арганово масло. Аргания БГ. Имаме Татяна Жирун. Да, с имейл Марта Минералс. Честито на Татяна. Тук трябва да го кажа на руски, защото се сещам за една приятелка във Фейсбук, който се казва така. Честито на Татяна. Така, благодаря ти много, Влада. Да. Ще поканя също от отдела на семейството детския магазин Бебесито. Имаме комплекс за детска козметика на Natural Kids за вашето дете. Тя не заповяда, понеже твоята партньорка я няма. Ти ще си. Нели с имейл neli145@gmail.bg mail.bg. Честито на Нели, не е написала фамилното си име. Следващата награда е семейна фотосесия за Коледа от студио Балканов Ед Пресолски. Заповядайте, господин Пресолски. Този млад господин ще ви снима на тази семейна фотосесия. Да видим кой е печелиш. Да имат детце. Златка Коджа Паша. С имейла zaran@gmail.com. Честита на Златка. Следващата награда от Beauty Studio Ники, поставяне на мигли. Понеже не присъстват лично, аз ще изтегля печелившия. Честита на Биляна Лонгончева. Биляна _Лонгончева abb.bg. Студиото Писима, заповядайте пак, за да изтеглите наградата за процедура криосауна за здраве и красота, за ослабване. Някой ще може да се замрази. Това е Витка Попова с имейл vitkapopova@abb.bg. Честито на Витка. Да продължаваме с вашите награди. Процедура атмосфера за лице, подмладяване с вибрации от студио Писима, отива при Владислава Русева с имейл pr@smart-solar.eu. Честито на Владислава. И следващата процедура пак от студиото Писима. Процедура ендосфера за тяло, отслабване и подмладяване с вибрации. Отива при Надя Ричева с имейл nadia.richeva@gmail.com. Честито на Надя. Така, следващата
ни награда е регенериращ лифтинг серум от Purological. Представител на Purological не е тук. Затова Маричето ще изтегли тази награда. Емилия Врашкова. Емилия _Михайлова _АБВ.bg. Честито на Емилия. Следващата награда е празнична прическа и терапия за коса 24 карата на Керастас, салона с красота, Дюрелан, салон Депите. Представител също не е тук, затова Маричо пак ще изтегли наградата. Светла Баджарова. Светла Димитрова 1@gmail.com. Честито на Светла. Следващата награда е от City Inn Hotel София. Ще поканим представител тук. И здравей, приятно, здравейте, пожелавам ви много успех. И сега ще се тегля. Прекрасен уикенд желая на Стефка Николова. 488@avv.bg. Благодарите по мене. Честито на Стефка. Следващата награда е от раздел Гурме. 6-дневен детокс план на стойност 160 лева от Холивуд. Ще поканим представител тук да изтегли наградата. Ето го представителя, здравейте. Така, видим кой ще се детоксикира. Пуснала ли си? And the winner is Пенка Богоева. Пенка Богоева. Пепа Богоева @abv.bg. Пенка, тук ли? Няма. Нищо ще разберем в Фейсбук. Да ви честитя, да. Ами, аз искам да честитя. Пожелавам наистина от тук нататък всяка година да се събираме и всяка година да е все по-вълнуващо и все по-готино. Новата колекция супер много ми харесва и наистина вярвам, че ти ще се справиш, вие двете ще се справите, защото сте супер талантливи и ще се радваме всички ние, съм сигурна, както аз така и останалите партньори, говорим на микрофона, да работим с вас напред. Обичаме! Предлагам да останеш, за да изтеглиш другите награди от Гурме, защото партньорите не са тук в момента. Нека да изтегляме печеливш за ваучер за 6 курса с плодолет от натуралната сладоледи Копа де ла Мага. Колко важно? Веселина Мартинова. Няма. VCM 2000@abv.bg. Честита на Веселина. И да изтегляме вечеря за двама в VIP ресторант Lazy. Тега ли? Цвета Каталиева. Каталиева @abv.bg. Честито на Цвета Каталиева. Благодаря ти, Биляна. И последна награда е от нас. Ние ще изработим за печелившата, предполагам, комплект от фолие, гривна и опици спрямо нейна зодия. Мария, предлагам да изтеглиш ти. Да видим тази късметлика. Динка Господинова. Доника.
Това са наградите от томболата, честито на печелившите и да пием едно на здраве момичета.